какво се случва с Мис Силикон след конкурса? Не чуваш ли? Чувам, чувам. Еми тогава що питаш? Какво се случи с теб за тези хора, които не са чули? Какво се случи? Реализирам се малко по малко. Как се реализира една Мис Силикон? Ще ти кажа, ама друг път. А пък аз знам, че духам, обаче знам, че не духам. И желам, че някой духа. Ама реализацията мислиш, че е свързана примерно с гаджета и с пари? Не. А ти започваме да... Може би. Викаш, по-добре си финансово. Да, по-добре си. А ти... Аз никога не съм била зле. А, така ли? Да. Все паралели ги фащаш? Може би. Ясно. Ебе, майката си е по-ей. Кой ти подари колата? Няма да кажеш. Гаджето? Може би. Добре, гаджето. Ти започна ли да работиш? Да, работя. Имам собствено студио за красота. Така ли? За грим по-скоро. А така, кога го отвори този? О, преди сигурно, може би месец. Дори и аз гримирам там. Значи, това ти е първата работа, всъщност? Не, не ми е първата, ама ми е най-сериозната. Най-сериозната? Дори какви са били? Имах мой салон, там не съм работила и... Не знам. Добави нещо от себе си.